парното, токът и природният газ поскъпват до дни. Понеделник е, това са новините на Нова. Здравейте! За първи път кадри от нападението над полицаи в Ботевград. Наживо, кои са нападателите? Протест на превозвачи заради спорен законопроект. Готови сме дори да бурят автобуси като факли. Бойко Борисов оттегли промените, защо обаче се задава нов протест? Порой в Гърция у нас отново предупреждение за опасно време. Турция след триумфа на Ердоган. Започват новините на Нова. Довери се на опита. И така, парното и топлата вода поскъпват. Нагоре тръгват и сметките ни за ток и природен газ. А новите цени влизат в сила от 1 юли. Кое и сколко ще поскъпне, въпрос към Яна Николова. Добър вечер. Здравейте! От следващата седмица ще имаме нови цени на парното и топлата вода и по всяка вероятност те ще бъдат с близо 7% по-високи от досегашните. Прогнозата е на председателя на комисията, която определя тарифите, Иван Иванов, а причината е увеличението в цената на природния газ. Готвеният скок е с близо 10% от 1 юли. Както знаете, природният газ е основно гориво за топлофикациите в цялата страна и неговата цена формира 70% от цената на топлоуслугите, които всички ние ползваме. От Булгаргаз поискаха дори по-сериозно увеличение с 18% и се позоваха на растящия курс на долара, както и на цената на петрола на международните пазари. От регулатора обаче за сега казват само 10%, толкова обосновано от 1 юли нататък, но енергийни експерти се опасяват, че до края на годината ще има още увеличение в цената на синьото гориво, които пък ще повлекат поскъпване на редица стоки, които ние всички използваме. Комисия за енергийно и водно регулиране използва всяка възможност, която законът и дава, за да определи цени в полза на българските граждани и на българския бизнес, без при това да довежда до тежки финансови затруднения енергийните дружества. Така ще се ръководим и в решението, което ще оповестим в неделя на 1 юли. Ще има ръст на индустриите, свързани с използване на природен газ, а те са много и са основни. Това е металургия, това е производство на торове, това е лека промишленост, химическа. Пряко удар върху джоба ни ще бъдат и всички тези печива, хляб. Очакваме към края на тази година ново повишаване, дано не е с 15%. Цената на природния газ може да има минимално отражение върху цената на електричеството, която също ще се промени от 1 юли. Първите прогнози на експертите в регулатора от преди няколко седмици гласят 2% поскъпване на тока в цялата страна. Какви ще са окончателните данни, очакваме да разберем в неделя. Яна Николова по водещата ни тема. Благодаря. Превозвачи с тирове и автобуси излязоха на протестни шествия в страната. Недоволството е заради законопроекта за създаването на нов орган, така наречената автомобилна камара, която трябва да издава разрешителните за превози. Протестиращите смятат, че текстовете са лобистки и създават условия за корупция. Малко след началото на протеста ГЕРБ оттеглиха спорните промени. До развръзката се стигна след среща на превозвачите с премиера Бойко Борисов, който нареди да се изтегли законопроекта. Защо обаче сега се задава нов протест на 3000 камиона и автобуса в София? Наталия Герджикова следи темата. Добър вечер! Добър вечер. Автобусни превозвачи излизат за втори път на протест с мотива, че законопроекта за създаване на автомобилна камара е лобистки и създава условия за корупция в бранша. Другото им притеснение е, че големите фирми ще имат правото да лицензират малките. Този път към тях се присъединиха и товарни превозвачи. На извънредна среща между протестиращи и премиера стана ясно, че законопроекта за създаване на автомобилна камара се изтегля, тъй като премиера разбрал за притеснителни детайли в законопроекта, с които не е съгласен и самият той. Вижте повече. Всеки има място по слънцето,
Не тези големите да изядат малките. Ние не сме в джунглата. Жените на сила. Два бранша, товарни и пътнически на едно място и при това ще плащаш членски внос непрекъснато, защото са те оженени на сила. Ние сме готови на крайни действия. Готови сме на гражданско неподчинение, готови сме да блокираме София, готови сме да блокираме границите, ако се наложи, готови сме дори да гурат автобуси като факли. Нашето искане е изтегляне на законопроекта и никакъв друг компромис не можем да направим. Представители на протестиращите бяха поканени на среща с премиера. Този законопроект, когато бях запознат с него, целта и мотивите бяха само едни. Да има камера в вид на неправителствена организация, да съдейства, да дава предложения, да наблюдава и да бъде една връзка между сектора и министерство. Оказало се друго. От това, което обаче в последствие разбирам сега, има детайли, които притесняват, детайли, които най-малко бих приел и аз самия. Изключително съм недоволен с прокарваната линия, че Министерството на транспорта трябва да има съвещателен глас. Първо, аз не бих го допуснал. Принципала и отговорника за този сектор е министър на транспорта. Веднага след като премиерът разпореди законопроектът да бъде изтеглен, протестът беше спрян. Ще изтеглим камионите от цяла България и автобусите без да пречим на държавата. Превозвачите и премиера са обсъдили и работата на ДАИ и контролът на пъти, упражняван върху автобуси и камиони. Тук трябва да се има предвид. ДАИ не може да контролира ефективно, видя се през години. Това предложение да отиде към КАТ, седнете го, изговорете го, наложете го, защото и за тях е добре. Целта била сектора да бъде спокоен и дисциплиниран. Защото като стане катастрофа с автобус или тир, всички медии са на катастрофата, огромен шум, казват държавата не контролира. Направете така, че контрола да е на 100% ефективен, без да има никаква лобистка линия, по която да ни упрек. Благодаря ви. Ние продължаваме да следим темата, както и протеста на превозвачите, които са за създаването на автомобилна камера, а той е обявен за 4 юли. Наталия Герджикова, благодарим. Както и Наталия спомена, веднага след като беше решено законопроектът да бъде изтеглен, другата част от превозвачите, които подкрепят създаването на браншова камера, заплашиха с контрадействия. На 4 юли те се закамват да извадят по улиците на страната 3000 камиона. Равни права, обединение на всички превозвачи и защита на потребителите. Така останалите фирми от бранша защитиха проектозакона. Но сме свидетели на един безпрецедентен натиск върху законодателната власт. Една незначителна част от бранша под натиск се опитва да измести фокуса. Лобизъм има. Лобизъм е в това, че да има правила, да има равнопоставеност с фирмата, която има един автобус и фирмата, която има 300 автобус. Но ние искахме да има един диалог. Не очаквахме, че ще има такъв уличен натиск над правителството, над премиера. Значи, за нас това нещо е недопустимо в България. И са категорични, че няма да позволят на колегите си да провалят проекта за камера. За това също ще извадят камиони по улиците. Само, че не с 8 камиона, които видяхме до хотел Плеска, а може би ще бъдат над 3000 камионите, които ще изкараме в цялата държава. Точно тези хора, които са едни от първите инициатори и които са подписали това нещо, днес са първите хора, които са против. Защо? Имаше 8-9 камиона. А в същата е ситуацията с автобусите. Това не е българският транспорт. Българският транспорт е всички тези 80 000 превозни средства. Те представляват 0,05% от всички компании с лицензирана дейност. Сега защитниците на камерата очакват среща с премиера Бойко Борисов, на която да бъдат обсъдени и техните искания. За новините на Нова, Габриела Андреева. Шестима задържани след сблъсъци в Ботевград в събота вечерта полицаи, отзовали се на сигнал за силна музика, бяха нападнати с колове, камъни и дори бяха замерени с пейка. Полицията разпространи кадри от охранителна камера от сблъсъците. Вероника Димитрова с още информация за това сега. Вероника, добър вечер. Добър вечер. Сблъсъците са станали ето тук около блок 15 в квартал Саранск в Ботевград. Полицаите са дошли на сигнал за силна музика, но хората от квартал, вместо да спрат музиката, са започнали да хвърлят камъни, пейки и дървета върху тях. Има щети по патрулките и по колите на жандармерията. Задържани са 6 души, 5 от тях мъже и една жена. Задържани са за 72 часа. На всички са повдигнати обвинения за хулиганство. На двама от задържаните
задържаните. Двама от тях са привлечени като обвиняеми за повреждане на колите на полицията, а други двама са с обвинения за възпрепятстване на органите на властта. Единият от задържаните е с 18 присъди, друг е с 16. Кажете, защо нападнахте полицията? Те ни прибиха, те ни прибиха. Те ни прибиха. Те ни прибиха. Те нови нападнахте. Еми, питайте ги защо. Прибиха ни от бой. Не винен, без нищо. Хайде, стига. Лено, бе! Запайките, служих да се вземеш запайките, човек! Преди искането на колегите музиката да бъде прекратена и да се въдвори отново нощното спокойствие на гражданите, в общи линии се развива ситуацията. Гражданите, които са на място, отказват да прекратят нарушаването на нощна тишина. Започват да се замерят патрулките и служителите с камъни, с дървета, с лопати, с пейка има хвърлена също така. Първо те дадо агресия и тогава сме ги нападнал. Стрелят с пушки, с пистолети и така станало агресията да се замерят и да се бият по те. Това е. Ние не сме агресивни хора, ние сме културни, възпитани. Си сестрата на задържаната жена. На задържаната е и тя се да се отбрани от кучето, защото насъска кучето и свиха детето като ягне на комшийката. И тя да се защити, хвърлила по тех. Верно, дарила колата, не, че не уда, но то беше масов бой. Колко души са се събрали там от... Ами, над 100 човека, може би 150 до 200 човека се събират на място. Колегите се оттеглят в дълбочина въз основа на осигуряване на тяхната сигурност. Мене удариха тук в ръката, снахата също. Бехме само тримата. Само тримата бяха прекратили. Разбутаха ни, това беше на му. Просто... То не без коментар. Просто са невинни. Само от един от задържаните не е криминално проявен. За сега тук е спокойно, напрежението е овладяно. Информация на Вероника Димитрова. Рони, благодарим. Междувременно съпругата на вице-премьера Томислав Дончев предложи във Фейсбук Българският Хелзински комитет да излезе с остра декларация в защита на правата на полицаите от Ботевград и осъди посегателствата върху тях като представители на българския етнос. Дончева допълва, всяка, цитирам, циганка от въпросния блок да се отрече от мъжа си, ако е хвърлял камъни и дърве по униформените лица. Остра позиция и на военния министър Красимир Каракачанов, който застава твърдо в подкрепа на полицаите. Във Фейсбук той е категоричен, че маргиналите и екстремните субекти, които не желаят да спазват законите на страната ни, ще бъдат поставени на мястото им с цялата сила и строгост на закона. Каракачанов пита неправителствените организации, цитирам, дошло ли е времето на тоягата или вие ще си браните подопечения криминален контингент с цената на още невинни човешки животи, само и само да си прибирате лептата по зададената поръчка. Изборите в Турция категорично концентрираха властта в ръцете на Ердоган. Следват подробностите по водещата тема от чужбина. Точно така, Дани. Резултатът на Ердоган е 52,5%, виждате цифрите пред вас. За основния му опонент Мухарем Инче са пуснати малко над 30% от гласовете. Другите двама в надпреварата останаха далеч назад с под 10% от вота за президент. С победата на Ердоган на президентските избори, мнозина анализатори коментират, че той вече е абсолютен господар. Защо това е така? Тоня Димитрова за победителите и победените. Добър вечер, Тоня. Добър вечер. Нова ера в историята на Турция. Така определят резултата от изборите, които се проведоха вчера. Но какво показват резултатите всъщност? За първи път от 2002 година, когато партията на справедливостта и развитието идва на власт, тя не печели мнозинство в турския парламент и ще трябва да разчита на коалиция или с други партии, или да привлича депутати, за да може да прокарва закони. Триумф и поражение, еуфория и отчаяние. Така изглеждаше Турция ден след вота. Вижте още. Още от утре започваме да изпълняваме обещанията си към народа. Завършихме до голяма степен подготовката за новата президентска система. Така изглежда Турция на Ердоган.
евангелите са с забратки, а скандиранията са Аллах Акбар. И въпреки еуфорията на привържениците на Ердоган, турците остават разединени. Реджеп Таип Ердоган беше избран от народа и ние сме щастливи. Нека Аллах благослови господин Ердоган. Нищо хубаво няма да се случи с Турция от утре. От тук нататък не можем да бъдем свободни. Основният опонент на турския президент Мухарем Инже призна поражението си. Отрече да е бил заплашван от Реджеп Ердоган веднага след вота и призова турският президент да бъде държавен глава на всички, а не само на привържениците си. Силите, които заплашват нашия социален мир, ще продължават да действат. С пълна сила вече имаме едноличен режим. Няма механизъм в него за арбитраж и контрол. Преброяването на бюлетините, извършено от опозицията, не показва значителна разлика в сравнение с официалните резултати и затова Републиканската партия призна поражението си на президентския вод. Това заяви в интервю за нова заместник-председателя на Републиканската партия в Истанбул, Огуст Сълъджа. Турция е голяма държава, построена от руините на една империя. Много е трудно да бъде управлявана от един единствен човек. В новата система, а в нея няма достатъчно механизми за контрол, ако това го няма, ако няма свобода на медиите, свободна съдебна система. Това не е демокрация. Опозиционните партии не са имали равни условия за провеждане на кампания в Турция, сочи докладът на над 400 международни наблюдатели от Организацията за сигурност и сътрудничество в Европа. Партията на справедливостта и развитието няма мнозинство в парламента и ще трябва да търси подкрепа от други партии. Сключените коалиции преди вота не задължават съюзяване и след изборите. Взаимодействието между Ердоган и парламента ще бъде изключително важно, смята Джан Селчуки, анализатор от Истанбул. Но твърди, че най-важната задача на президента ще бъде икономиката. Турция има много дълбоки и структурни икономически проблеми, които трябва да бъдат решени. Да, изборите минаха, резултатите са ясни. Това ще премахне политическата нестабилност и непредсказуемост. Но проблемите на турската икономика остават такива, каквито бяха на 22 юни. Предоговаряне на отношенията с Европейския съюз, засилване на операциите и арестите на заподозрени кюрдски сепаратисти, терористи и гюленисти, продължаване на военните операции срещу кюрдите в Сирия и Ирак. Това са очакванията за политиките на Ердоган след изборния ден. За Мухарем Инже са гласували предимно хората в Европейска Турция и по Егейското крайбрежие, а за Ердоган на практика е гласувала цялата средна част на Турция. За кандидата на прокюрдската демократична партия на народите са гласували хората в източната част на Турция. Как са гласували българските граждани от турски произход у нас? 58% от тях са дали вота си за Мухарем Инже срещу 25% за Реджеп Таип Ердоган. И още един штрих от изборния ден. Днес английското издание на вестник Хюриет публикува статия пълна с рецепта за кекчета. Поводът е обещанието на Ердоган да отвори и денонощни кафенета с безплатен чай и кекчета, а статията се казва «Нека да ядат кекчета». Специалният пратеник на Нова в Турция, Тоня Димитрова, благодаря. И веднага към световните реакции. Почти всички лидери на мюсюлмански държави поздравиха Ердоган за победата. А руският президент Владимир Путин се е обадил по телефона на новия стар президент, за да обсъдят сближаването на отношенията между двете държави. Говорител на Европейската комисия изрази надежда, че и след изборите Турция ще остане партньор на Брюксел по основните проблеми, сред които са миграцията и борбата с тероризма. И реакциите в България. В телефонен разговор премиерът Бойко Борисов поздрави Ердоган, като изрази надежда, че ще се работи за укрепване на връзките между двете страни в областта на миграцията, както и за мира и стабилността в региона. Борисов запознал Ердоган с позицията, която е защитил пред европейските лидери, а именно, че споразумението с Турция трябва да продължи, за да бъде преодоляна мигрантската криза. И президентът Румен Радев също поздрави турския президент и изрази надежда за продължаване на диалога в интерес на сигурността в Югоизточна Европа. А у нас развод в коалицията БСП за България. Броени часове преди важното обсъждане на вота на недоверие срещу кабинета, левицата се разделя с земеделците. С колко депутата ще намалее опозицията? Мия Димитрова с още информация. Мия, слушаме те.
Добър вечер. До преди около часа тук се провеждаше заседанието на парламентарната група на БСП. В крайна сметка те трябваше да решат дали двамата депутати от Земеделския съюз Александър Стамболийски, Спас Панчев и Димитър Георгиев да останат, дали да останат част от парламентарната група. В крайна сметка решението е, че Димитър Георгиев, който сам е поискал, остава част, остава депутат от БСП за България, а Спас Панчев е изключен от парламентарната група. Той ще остане независим депутат и с това парламентарната група на БСП за България ще има вече 79 депутати, а не 80. Това, че Спас Панчев обаче остава независим депутат, на практика означава, че следващия в листата на БСП няма да може да влезе като народен представител. Още в репортажа. Още в началото на деня Земеделския съюз беше изключен от редиците на Червената коалиция. Категорично не сме съгласни с изказаното становище от председателя на Земеделския съюз Александър Стамболийски, че БСП и коалицията трябва да търсят компромиси с управляващата коалиция в определени общини. Съветниците на Земеделския съюз Александър Стамболийски работят и подкрепят заедно с ГЕРБ и подкрепят мнозинствата на ГЕРБ. Бяхме упрекнати, че се заиграваме с ГЕРБ. Не сме имали разговори с ГЕРБ, не сме говорили за нещо такова, но моето разбиране като председател на партията и като човек е, че наистина компромиси в живота трябва да се правят. Официалната причина за развода между Земеделския съюз и БСП за България е желанието на земеделците да се явят самостоятелно на местните избори. А това било в противоречие с коалиционния договор. Всичко това в навечерието на вота на недоверие. Това някой го използва като интрига, защото вота на недоверие съвпадна с провеждането на нашия конгрес. Ние оставаме с подписите си в документите и с гласуването си в петък подкрепа на вота. Той удар, който нанесе, не може да бъде измерен с единия глас, който ще даде в гласуването в петък. В крайна сметка само Спас Панчев ще стане независим народен представител. И като независими депутати може да се работи, когато човек иска да изпълнява своите ангажименти към избирателите. Аз не мога да си представя един председател на политическа партия, един лидер на политическа партия да седне на последния ред в българския парламент като независим депутат. Утре ще бъде дебатът по вота на недоверие за политиката на кабинета в областта на сигурността. В петък гласуването. За новините на Нова, Мия Димитрова. А сега към предупреждение за утрешния ден. Очакват се порои у нас, а за Гърция в района на Солун и още няколко области е обявен код червено. Къде е опасността от наводнение най-голяма? Никол Станкулов е при нас. Здравей, Никол. Добър вечер. Започваме с обстановката у нас в утрешния ден. В следобедните часове и през нощта срещу сряда ще започнат валежи на много места интензивни и опасни като количество. Само за няколко часа в някои райони ще паднат до 50 литра на квадратен метър. За сравнение, миналата седмица при критичните наводнения в столицата количествата бяха между 30 и 45 литра. Почти цялата страна е под опасност от наводнения. А южната ни съседка Гърция, обстановката там ще бъде и още по-тежка. В последното денонощие пороите затрудниха трафика в района на Атина. На места са отнесени пътища. Противопожарните служби са реагирали на десетки сигнали за наводнени улици, подлези, сгради и приземни етажи. Циклонът ще продължи да създава опасност и за много области, обявен червен предупредителен код, като най-критично ще е положението в района на Солун и Лариса, където очакваните количества ще бъдат от над 100 литра на квадратен метър. Никол Станкулова с предупреждение за лошото време. Благодарим. И две силни земетресения удариха Гърция. Първият трус със сила 5,4 по Рихтер беше в Средиземно море, близо до Пелопонес, на 69 км югозападно от Каламата. Малко по-късно беше регистрирано и второ земетресение между Солун и Серес. Силата му е 4,2 по Рихтер. Няма информация за пострадали хора и разрушения. Македония и Албания в очакване да получат конкретна дата за начало на преговорите за присъединяване към Европейския съюз. Още днес обаче стана ясно, че надеждите на Тирана може и да бъдат попарени, защото няколко държави вероятно ще ги блокират. Това стана ясно в Люксембург на съвет на външните министри от общността. Антуанета Николова с още информация за това сега. Добър вечер, Тони.
Добър вечер. Да, двете балкански страни възлагат големи надежди на днешната и утрешната среща и положиха много усилия, за да могат да получат една положителна оценка. Но, за съжаление, тези техни очаквания може и да бъдат попарени. Защо? Защото Холандия, например, е против Албания. Т.е. Албания не е готова според холандското правителство да получи покана за начало на преговори за членство в Европейския съюз, но пък подкрепя Македония. Други държави пък смятат, че не е момента двете държави да получат покана за разширяване на Европейския съюз, тъй като след около една година има избори и не искат с едни такива аргументи да подхранват популистските партии, които започват да вземат доста гласове. Но все пак, според външната ни министърка Екатерина Захариева, все още има пространство за преговори, които продължават и тази вечер, ще продължат и утре, ще разберем какви са резултатите. Нека припомня, че Европейската комисия вече даде положителна оценка. Ако все пак това не се случи, има възможност след 3 дни европейските лидери да се захванат отново с тази тема. Имаме още работа да убедиме част от държавите, които са скептични. Така че позицията на Македония е по-силна от тази на Албания, но ние ще предложим и за двете страни. Ние работим да получим позитивно решение. Ако утре не може да постигнем съгласие, лидерите на най-високо ниво ще трябва да го адресират отново. Така че подкрепата от много голяма част, би казал 4/5 от държавите членки е на лице и всичките те осъзнават, че сега е изключително важен и критичен момент. Препоръката на комисията, по която трябва да се произнесат министрите, е да започнат преговори с Скопие и Тирана. Процесът ще се базира на постижение. Надявам се държавите членки да вземат правилно решение и да отчитат прогреса, който ние видяхме. Само преди 10 дни бяхме свидетели на историческо подписване на договарянето на името за Македония и това трябва да бъде оценено. Вчера пък Белград и Прищина имаха разговори, което е окуражаващо. Западните Балкани сега разчитат на европейска подкрепа. Утре последната министерска среща, председателствана от България. На нея ще се решат и други две важни въпроси. Дали Полша ще бъде наказана и какво е състоянието с Брексит. Антоанета Николова, пряко от Люксембург. Благодарим. Старта на цифровата програма за Западните Балкани. Проектът беше договорен по време на срещата на върха в София, а целта районът да стане технологичен лидер. През следващите няколко месеца трябва да се усети ефекта от намалените тарифи за разговори на Балканите и да започне подготовка за въвеждане на 5G мобилен интернет. Следващата важна стъпка за Балканите е среща на високо ниво между страните от Централна и Източна Европа и Китай, която ще се проведе в София след седмица. Западните Балкани и всички ние от Балканите винаги сме имали претенции да сме най-умните, най-интелигентните, вярно и най-бедните. Но ето една сфера, в която можем да докажем на света, че можем да сме лидери. И имаме силите, имаме възможностите, имаме инвестициите, които са направени, имаме и 9 милиарда евро в следващата програма. И имаме и добър български комисар. Имаме ясно съгласие за това, че от юли 2019 година стартираме с намаляване цените на данните, 70 евроцента за мегабайт. Мисля, че едно успешно председателство завършваме. Имаме още 4-5 дена. И да му мислят австрийците след това. Измама на гърба на хората с увреден слух. Темата следва в новините и още. Стрелба срещу певеца Мустафа Чаушев. Чувам някакъв гръм. Гръм от ясно бе, както се казва. Ама огромен шум. Просто нямах време да се оплаша. И защо фирми предпочитат да изхвърлят годна храна, вместо да я дарят? Злоупотреба на гърба на хората с увреден слух. Измамници се преструват на глухи и събират дарения в центъра на София. Още за схемата в репортажа на Марина Малашева и Мирослав Михайлов. Коя сте вие? That's illegal, right? That's fake. Любителски видеоклипове, на които са заснети мними глухи събиращи дарения, заливат социалната мрежа. Yeah. Oh. Hey.
Измамниците симулират, че не чуват и търсят средства за изграждането на център за хора с увреден слух. Подмамват, че събират подписи, а най-накрая искат и дарения поне в размер на 20 лева. Измамниците, разбира се, търсят по-оживени места. Най-често могат да бъдат забелязани в центъра на София, особено тук, на булевард Витоша. С мнимите глухи преди дни се сблъсква и Александър. Младият мъж е с увреден слух, а камерата на телефона му очевидно смущава измамниците. През последната седмица имах два случая. Опитах се да взема подписката, но те избягаха. Доста са умели, а и агресивни. А всеки глух човек може лесно да ги разпознае. Те дори не използват истински жестов език, използват обикновени човешки жестове. За съжаление, стават все повече и повече. Превърнаха се в напаст. Схемата станала популярна още преди 10 години, не само в София, но и в други големи градове. Предполагаме, че това са мними глухи хора от чужди страни. Слуховете са, че измамниците са от Румъния. Затова и ако ги видите, моля ви, не им давайте средства. За бдителност призоваха и от Съюза на глухите в България. Нито те, нито останалите организации у нас имали нещо общо с фалшивата дарителска кампания. Лошото е, че по този начин се подронва авторитета на глухите и в момент, в който ние ще имаме реална нужда от помощ, обществото ще има едно на ум и никой няма да ни вярва. От столичната полиция уточниха за Нова, че при тях няма постъпили сигнали за измамната схема. За новините на Нова, Марина Малашева. Мъж стреля с пистолет срещу певеца Мустафа Чулшев в Турция. Любимият на много българи певец твърди, че куршумът е минал на сантиметри от главата му. С него са пътували съпругата му и неговата дъщеря. Цеца Алексова разказва. Мустафа Чулшев заедно с семейството си пътували към Истанбул. На граничния пункт Малко Търново турски гражданин го изпреварил на опашката за преглед на документи и певецът направил забележка. Близо час след това на пътя, малко преди да влезе на магистралата за Истанбул, чул трясък. Чувам някакъв гръм, гръм от ясно небе, както се казва, ама огромен шум. Просто нямах време да се оплаша. Много се оплаших, когато чух този гръм, защото аз не очаквам това нещо, никой не очаква. И всъщност, когато осъзнах какво се е случило, бях много зле се почувствах, защото можех да изгубя родителите си, те са най-ценното за мен. Изгубих гласа си за около 10 дни и събуждах се сутрин, задушавах се, имах чувство, че умирам. Мустафа Чулшев спрял автомобила, когато паднало задното стъкло. Тогава видял дупката от куршума. Извикали полиция, която потвърдила, че дупките са от стрелба. Пристигайки в Истанбул, звъннали на българското консулство там. Прехвърлили ги към Анкара. След като няма убийство, няма умрял човек, те няма да ви обърнат внимание. Това беше отговор, от анкарския консул, да. За съжаление съм разочарована от нашите власти там, защото ние се обърнахме да ни помогнат по някакъв начин. Най-малкото да ни успокоят, обещаха да върнат обаждане, при което не върнаха такова. И това не е много приятно, защото ти си български гражданин в една чужда държава. Случва ти се такова нещо. След разпит на Мустафа Чулшев, полицията в Турция е стигнала до вероятния извършител. Турски гражданин от град Трабзон, който бил с чисто криминално минало. За новините на Нова, Цеца Алексова. По информация от външното ни министерство и трите ни мисии в Турция са били наясно със случая, съдействали са от Генералното консулство в Истанбул. Оттам твърдят, че не са пренасочвали семейството на Мустафа Чулшев към Анкара, а те сами решили да потърсят помощ и там. В Анкара са разговаряли с охраната, който също им обяснил, че най-лесно могат да получат помощ в Истанбул. При следващ разговор с българския консул в Истанбул, самият той е сигнализирал турската жандармерия и е искал бързо разследване по случая. По данни на външното ни министерство, Чулшев не е поискал да подаде жалба и до момента не се е интересувал от хода на разследването. Плащаме два пъти за една и съща услуга на морето. Възможно ли е и какви са скритите капани при резервиране на лятната почивка? И още, кой е най-евтиният вариант да запазим стая в хотел? Полезни съвети сега от Георги Георгиев на твоя страна. Последната лятна почивка за Надя излиза солено, тъй като за повечето услуги се наложило да плати два пъти. Резервацията за 4-звезден хотел по Северното Черноморие направила през интернет. Впоследствие се оказа, че всъщност паркинга е платен и трябва на ден по 10 лева такса. Не бях информирана, както и че се заплаща ползването на чадъри и шезлонги. А луксът от снимките в сайта останал само на снимки.
Два пъти се наложило да плати и за круиз по Балтийско море. Този път организиран от туристическа агенция. Не бях информирана, че всъщност няма включена храна в пакета. Равносметката, почивката и в двата случая поскъпнала за Надя двойно. Ние препоръчваме на потребителите да търсят директния контакт с този, който стои от среща при извършването на резервацията, за да може с изясняване и с въпроси, разбира се, да се установи наистина какво се включва и какво се заплаща реално. Заедно с експертите ще покажем как да избегнем допълнителните плащания за лятната ни почивка. Първо, когато запазваме стая през онлайн платформа. Тук директният контакт е по-труден, тъй като повечето резервационни системи са автоматизирани. Една оценка от 3,5 нагоре се смята за висока оценка. Българина обикновено влиза да запише коментар тогава, когато той е негативен. С Надя ще запазим стая и директно в хотела. Звъним на рецепция. При тези резервации често не става ясно точно какви услуги включва пакетът. Когато говорим за All Inclusive, нека да внимават и с формулировките, които могат да бъдат добавени към това словосъчетание, като ултра, хипер, а да се окаже, че всъщност няма нищо изключително. Резервираме и през туристическа агенция. Няма право да променя съществени елементи на тази почивка, така както е договорено, за срок по-кратък от 10 дни преди старта на пътуването. А за цената този срок е 20 дни. Това, което сме оферирали, това е крайно към клиента. В зависимост от начина на резервация можем да постигнем разлика в цената на лятната ни почивка до 25%. За новините на Нова, Георги Георгиев. По-ефтино и лесно било да изхвърлиш храна, вместо да я дариш. В това са се уверили от Българската хранителна банка. Знаете, преди близо 2 години парламентът освободи от данък добавена стойност даренията на храни с изтичащ срок на годност. Тогава къде е проблема? Златина Захирова с още информация за това. Добър вечер. Това е склад на Българската хранителна банка. Ето как законодателят, вместо да изпише вежди, избоде очи на фирмите, които даряват храна с изтичащ срок на годност. Всяка една опаковка, независимо от тя колко е голяма, трябва да съдържа, например, такъв стикер, на който е обозначено, че храната е дарение и не трябва да се продава в магазинната мрежа. А това оказва се, че коства твърде много усилия и средства и фирмите се отказват да даряват. Събираме храна, даряваме надежда е мотото на Българската хранителна банка. Но в сравнение с 2016, през 2017 година дарената надежда е с около 70 тона по-малко. Въпреки че вече няма ДДС върху даренията на храни. Заместихме един разход с друг разход. Фирмите не трябва да плащат ДДС, но трябва задължително да обозначават, че храните са за дарение, например с стикер. Ако илюстрираме с пример на тази потребителска опаковка, тя е просто една бисквита от няколко грама и големината на стикера. Фактически, поставяйки стикера върху бисквитата, ние ще бъдем принудени да покрием много голяма част от потребителската информация. Може да покрием срок на годност, което не бива да правим. За проблема властите били предупреждавани преди приемането на правилото. Но то останало, защото така се контролирало да няма злоупотреби, да се продават храни, които би трябвало да се даряват. От Хранителната банка са провеждали среща с ръководството на Националната агенция по приходите и от агенцията са казали, че начинът по който контролират целият процес не включва проследяване на тези стикери и всъщност тези стикери не вършат никаква работа от гледна точка на контрола. В практиката на нас не коства доста време. Като времето е най-големия ресурс, който хабиме. Тук не става просто за пари, за допълнителните етикетчета и така нататък. Това са нищожни неща. В едно голямо производство най-големия разход е време. Нещо, което всеки иска да оптимизира. На фона на това, според последните статистически данни, всеки четвърти българин живее в бедност. От страна на бизнеса, както и от страна на Българската хранителна банка, се надяват, че предстоят законови промени, които да отменят изискването на поставяне на маркировка, че храната е дарение. Информация на Златина Захирова. И накрая, кенгуру прекъсна футболен матч в Камбера. Какво още ще видим? Това всъщност не може да се случи на среща в Петрич, да речем, но какво да видим? Не може, там са котки, кучета, птици, в Европа е така, в Австралия е нормално кенгуру. Иначе вече на световното първенство са ясни победителите в група А. Това са отборите на Уругвай и Русия. А кои са феновете, които оставят стадиона по-чист, отколкото са го намерили, ще видим след малко спортните новини. Невероятно, но факт. Йоана Гочева е с спорта след секунди. Не пропускайте прогнозата за времето. От нас приятна вечер, дами и господа. Какво още ще се случи? Не пропускайте лятното издание на късните новини в 22. Новините на Нова. Довери се на опита.